Бяла приказка е в планините, както ни показа преди малко Ники Василковски, а пък сега ние ще ви покажем и разкажем за бялата, но и за черната магия. Краси Боев ще ни срещне с човек, който не само е изучавал, но и практикува някои от най-древните магически ритуали по нашите земи. Това ще ви е интересно. Гледайте! Да ти покажа едно специално растение. Здравей, Георги, какво си намери? Това е така наречения европейски копитник, обаче нашия народ, а и не само нашия народ, го нарича милостивник, защото народът ни вярва, че това растение може да предизвиква милост и любов. Някога момите са слагали листа от него дори и в чииза с идеята, разбира се, бъдещия им съпруг да бъде по-милостив към тях и да ги обича. В някои от магическите практики, тъй като това растение завършва с две листа, човек, който търси половинката си и когато двамата души, които са създали общ дом и семейство, трябва да имат милост един към друг, намазвали са с мед листата, изричали са съответните баилки, залепвали са ги едно към друго, за да може така и двамата души да бъдат свързани с сладостта на меда. Слагали са тези листа под прага на вратата и така са вярвали, че милостта и любовта ще бъде винаги в дома им. И когато минават през това растение, то винаги ще им дава тази милост в сърцата един към друг. Представям ви Георги Мишев, който е изследовател. Ако не е практикуваш, то поне е изследовател на българските магии. Да, на магическата обредност по нашите земи, защото трудно бихме могли да кажем кои са български и са само български. Георги, ти магиосник ли си? Никой не би признал публично, но пък аз бих признал, че съм носител на някои от тези знания. Прабаба ми, бабата на дядо ми и лелята на дядо ми са били лечителки и съответно лечебната магия е също част от магическата обредност. Няма нищо страшно в това название магическа обредност, тъй като аз обичам да казвам, че дори един поздрав, здравей, е вид заклинателна формула, защото пожелаваме на човека да бъде здрав. Пожелавайки добър ден, ние не констатираме, а ние заклеваме деня да бъде добър. Тъй че магията и магическото са навсякъде около нас, вече дали ние ги виждаме и доколко разпознаваме и познаваме тези практики, това е друга тема. Георги, чувал ли си историите на мъже и жени, които намират в апартамента си зад дивана топка от косми, изсушено жабешко буче, такива неща, което е сигурна индикация, че някой е направил магия за сериозни проблеми на това семейство? За съжаление, въпреки че вече живеем в едни доста по-модерни времена, мотивите като завист, омраза, любов продължават да подтикват хората да извършват подобни действия. Хора са намирали и намират такива предмети. Какви? Аз малко импровизирах. Намират косми, намират игли, пирони. Една голяма част от всички тези неща още в миналото са правени с цел да изплашат човек. А всъщност в миналото казваха, че най-лошите зловредни магии са тези, които човек не може да открие, които не остават следа, които биват заровени на място в къщата, където няма да бъдат намерени. Като идеята е била такава, че колкото по-дълго е този зловреден предмет там, толкова по-дълго той излъчва своята отрова. И не случайно зловредната магия използва материали, които свързваме с смърт, с болести, с нещо режещо, с нещо остро. Като започнем браснарски ножчета, игли, пирони, аз ги споменах, но също и сламки, изсъхнали клечки, с идеята човекът да изсъхва като сухата клечка или като сухата сламка. И множество други предмети. Има много интересни публикации и статии за магии от разложкия край.
и то зловредни, свързани с колене на кокошки и така нататък. А, има и такива. Има и такива, да. Да. Не само във филмите и в Холивуд. И не само в Хаити при да, будомагиосници. Определено не. Да. Аз мисля, че нашата магическа традиция има доста с какво да стресне западния човек. Разкажи ми наистина нещо стряскащо. Аз споменах магията с черна кокошка и това е една практика, която за съжаление не си е отишла. Казвам за съжаление, защото дори да не коментираме доколко тя хваща или не хваща, означава, че човека, който я извършва, има подбудата да пожелае смърт или тежка болест на някой друг. Аз лично съм записвал разкази на хора, които са откривали пред вратата си кокошка заклана пред вратата. Самото откриване на подобна да, гледка е достатъчно стряскаща. Определено, да. А когато пък в последствие имаме събития от типа на катастрофи, смърт в семейството, неминуемо хората правят някаква взаимосвързаност и някаква връзка. Това, което си ми донесъл от тук, вероятно не е свързано с черната магия, нали? Напротив, свързано е точно с противодействието на черната магия. Мое изключително любимо растение, така нареченото самодивско сито или вилино сито или решетка, обикновената решетка, в миналото е използвано като предпазно средство да пази дома, да пази и къщата и семейството. Разбира се, не просто да скъсате растението. Призовавам зрителите да не унищожават и да не късат растенията, защото те се берат със съответния обред, със съответните заклинания и ако човек не ги спази, ефекта може да бъде точно обратния, да, според народната вяра. Но това растение, освен в нашата народна традиция, го срещаме и на другия край на Европа, при баските в Испания. И знаете ли, те имат една много интересна история, че Слънцето пази хората през деня, луната ги пази през нощта. Но има един период от деня и нощта, когато няма нито слънце, нито луна. И тогава земята майка казала, аз ще родя едно земно слънце, което да го носите навсякъде и да ви пази. И виждате, че самото растение прилича на слънце. Всички тези бодливи растения също са използвани, защото с бодлите си те трябва да прогонват злото. Те трябва да прогонват болестите, те трябва да прогонват нечистите сили. И не случайно под трендафил се слага водата, която трябва да пренощува под звездите. В миналото вода, която е непокрита, която няма върху нея маша или друг предмет, с който се бърка в огъня, който не е поставен под роза или под трендафил, този съд, той е достъпен за всички зли сили. Затова нашите предци са ги поставили под някакво бодливо растение. Затова тубите с минерална вода, които сега пълним за седмица напред, върху тях поне една маша. Който има маша, но трябва да е имала и контакт с огън, за да има предпазна сила. Но най-малкото те трябва да са вътре в дома. След като са вътре в дома, дома е културното пространство, то е освоеното. Това, което ние имаме граница, защото ние в днешни дни сме свикнали, че дома е място, което имаме по нотариален акт. Но в миналото дома е мястото, което изграждаме като наше чрез обредите. Затова имаме обикаляне около дома на различни празници, имаме поставяне на различни предпазни символи на вратата, на прага, под прага, до входната врата, за да може вътре ние сме в нашето си царство. Нищо не може да ни доближи. Това е народната магическа обредност, която ние наричаме, че тя е алогична, но всъщност тя има своя логика. Ето едно от растенията, което името му е достатъчно показателно. Каква сила му е приписвал народът. Това е страшниче. Един вид папрат. Латинското име му е Asplenium trichomanes. Но защо го наричат страшниче? Защото народът ни вярва, че това растение може да прогонва страха. Разбира се, трябва да е придружено с съответните баилки, с съответните ритуални действия. Но дори без тях, майките някога са късали листенца и са оставили под възглавницата на децата. А от какъв страх пази? Ако някога бабите са
байли и са казвали, нали, страх от мечка, страх от вълк, страх от змия. Сега се среща и едно такова актуализиране и започват страх от полицай, страх от катастрофа, страх от бодигард. Смятам, че в идните години ще добавят и все нови и нови неща, но все пак има и някои изначални страхове. Страха от тъмното, страха от сянката, страха от кръвта и това, което някога са наричали уплахи, да му се измести сърцето на човек. Нашата народна представа има една такава вяра, че силният уплах може да доведе до толкова тежко разболяване на човека, че да го постигне дори и смърт. И в такава ситуация бабите или лечителките, баячките и баячите, разбира се, защото имаме и мъже, които са лекували и лекуват, са били тези, които са търсени за помощ. И всъщност, може би, едни от най-съхранените лечебни народни практики до днешни дни са именно баянето за страх и за уроки. Има много магически обреди, свързани с пръстени, и има много магически обреди, свързани с това пространство, което е затворено в този кръг, който може да бъде геврече, който може да бъде кръг от корен на растение, може да бъде използван в най-различни практики с най-различна цел, но много често се използват в любовната магия. Не случайно гевречето, което е замесено с карма от майка и дъщеря, които кърмят едновременно, това в днешни дни ни се струва доста трудно да се набави. Да. Не е невъзможно, но доста трудно. Да. В миналото не е било такъв проблем, разбира се, тъй като имаме... Жените са раждали по-млади. Раждали са по-млади, омъжвали са се по-млади и така нататък. Случвало се, нали, майката и дъщерята да кърмат едновременно. А ако са замесени с карма от майка и дъщеря, какво се случва? През гевречето да погледнете обекта на чувствата и казвайки съответната баилка, съответната заклинателна формула, да го вкарате във вашите чувства и този човек вече да бъде ваш. Кажи е та баилка, защото ако някой си намери карма от майка и дъщеря и точно накрая се провали, защото не знае баилката, нещо кратичко ли е? Това е едно голямо предизвикателство и пред учените, които записват подобен тип обреди. Много малко са практикуващите и носителите, които се съгласяват да споделят всичко. Освен това, в нашата народна вяра има и следната представа, че човек може да знае рецептата, но ако тя не му е предадена по надлежния ред, разполагайки с готварската книга, няма да станем най-добрите готвачи. И учебника по хирургия не ни превръща в най-добрите хирурзи. Имаме едно предаване от поколение на поколение или от знаещ на знаещ. И другия момент – необходимостта от благословия. По-възрастният или учителят, защото възрастта не винаги е определящ, трябва да благослови, трябва да даде позволение. Дори народът използва един турцизъм да даде изин на по-младия или на новия, който вече след като получи изин, може да практикува. Би трябвало ти да си най-големия късметлия, защото знаеш, когато нещо не върви, знаеш да го вземеш това растение и да направиш съответната магия. Аз съм щастлив човек, защото съм научен от още малък да намирам щастието в неща, като ето като този волски език. Защото ако за един човек, който не е запознат с обредите и вярванията, това е просто едно растение. За мен това е едно растение, което има място в магическата обредност, което е наричано навалник, което при нашите съседи на север, румънците, има една много интересна история, че това е бил много красив момък, който карал всички да полудяват от любов по него. Затова Богородица го привърнала в едно растение, но му казала, че и като растение пак ще събужда любовта. А наричат го румънците навалник, а ние наричаме и други растения навалник, защото тези множество спори, които имат тази папрат, както и мъжката папрат и други папрати, са свързани с вярата и с идеята, че те навалват доброто. Колкото много спори има листото на папрата, толкова много ще бъде доброто. Това са нещата, които ме карат да бъда щастлив и които ми носят удовлетворение. Аз смятам, че удовлетворението е по-важно от парите и всичко останало, защото човек може и с много пари пак да не намери удовлетворение. Така,
подвиквания зад гърба ти, този е леко чалнат. О, да, разбира се. Разбира се, и това е чудесно. Имаше един много хубав филм, свързан с магическата обредност, приложна магия. И там имаше един много хубав цитат, който аз обичам да повтарям, че да си нормален не е добродетел, а то е проява на липса на смелост. Тъй, че може би трябва да бъдем повече смели, да излизаме извън рамката в добрия смисъл, разбира се. Разкажи ми за магическо създание, което си е само българско. Така наречените диви жени не са само български, но в Родопите има разкази за такива жени. Може би те са свързани с спомени за онези далечни времена, за онези диви хора, когато една част от хората са живели в общност, живели са в села, в населени места, но имало и други, които са живели извън това. Как изглежда дивата жена, Георги? Е, космата, разбира се, с големи гърди, разбира се, с дълга коса, разбира се, с огромна грижа за рожбата си и с отношение към гората. Понеже тази част от деня наистина е магическа, нека завършим разговора с една баилка, която ти знаеш от твоята баба. Аз не мога да споделя, разбира се, от баилките, които са ми предавани, но има един много красив текст, който е записан от Родопите и който споменава самодивите. И който споменава, че диви самодиви идват от гората на бели коне, за да донесат здраве на децата. Как ги повикваме? Извикват ги като мили сестри, благи майки, да са сладки и медени. Това е за здраве, нали? На децата. Това е за здраве, като добавят и едно нещо, да ходят да бродят на кръст земята и отсякъде здраве да донесат.